здравейте и бъдеще на първото обучение на LTT 2014. Аз съм Мария Лирова и имам честта да съм водеща на това обучение. Сега ще ви представя накратко каква е структурата на обучението и какво ще се случи в следващия един час. Първо, аз ще се опитам да отговоря на въпроса защо съм на това обучение и защо въобще трябва да си даваме фидбек. След това ще поканим от нашите фасилитатори. Антона Панасов ще обясни какво всъщност е фидбек и кои са основните принципи да даваме ефективно обратна връзка. А след това Ивиана Стоянова ще сподели с вас основните техники за даване на фидбек и модел от Джохари Виндъл. Накрая ще направим една симулация, с която въобще всичко казано до момента. Така, започвам с въпрос. Някой от вас спомня ли си първи път, когато е давал или получавал фидбек? Обратно връзка. Може да се спомням. Е, удъртях. Може да не е първият път, може да е последният път. Някой иска да сподели нещо? Как се почувствало или... Хайде, нас го знаем, че ти ще какво да кажеш. Последният път, който получих обратна връзка, не се почувствам. И то ми е заради обратна връзка, не знаеш ли ти там си на обратна връзка. Беше поне съм в онлайн формат и много директно без какъвто да е интро. И ще подготвя на човека за обратна връзка. Даже да ти казва, че обратна връзка, просто като коментар или чудни. Добре, благодаря. Да го организирам, не съм това ще. Някой друг? Да. Ами добре, аз мога да споделя моята история. Аз си спомням първия път, когато дадох фидбек. Случаят е следния. В университета имахме предмет, в който трябваше да работим в екип. Професорът избра на случайен принцип кой с кого да работи и аз с моя късмет се паднах с две момчета, които не познавах и които не бяха особено амбициозни. Така. От миналата година, в смисъл предишната година, аз знаех, че всички проекти от този клас, най-добрите проекти отиват на изложба. Като изложбата беше пред община Варна. Тоест за мен това беше уникалната възможност да направим един страхотен проект и да отида на изложба. Само че моите колеги не мислят това така. Какво се случи? Първата седмица започнахме работа, всеки ден почти имахме лекции. Единият колега си вършеше горе-долу нещата, така общо взето добре се справяше, обаче другото момче въобще не оценяваше ресурса време. И това беше нещо, което наистина ме притесняваше. Той винаги казваше, има време, аз спокойно, няма сега да изпадна в подробности, има време. Всъщност имахме две седмици за един огромен проект и бяхме само трима човека, от които само двама работеха. В един момент, към края на седмицата, аз реших, че просто трябва да му кажа как аз виждам ресурса време и как аз виждам проекта и към какво се стремя аз, защото вече се чувствах неудобно в нашата екипна работа. Понеже бях вече изтощена от това да върша неговата работа и моята работа и да се опитвам нещата да се движат напред, беше събота или неделя, видях го на лекции и просто отидох пред него и съвсем спокойно, при няма си да му се ядосвам, съвсем спокойно седнах и му казах. Казах му как аз виждам проекта, как аз се стремя от това да стане един от най-добрите проекти и как прави всичко възможно, за да отида на изложба. Обясних му, че ходя на лекции редовно, за разлика от него. Ходя на работа след лекции, а след работата трябваше да се прибера, защото имахме проблем с банята и имахме майстори, които постоянно идваха. На практика аз нямах абсолютно никакво време да работя по проекта, т.е. правих нещата през нощта. И му казах как често се налага да спя 1-2 часа от денонощието, за да мога да свърша работата, която той не върши. Обясних му колко много
колко много означава за мен проекта и, и как се стремя да направя всичко възможно да, да сме изложени. За мое чудване той ме изслуша и най-интересното нещо беше, че всъщност, когато го погледнах, изражението му се беше променило. Просто изглеждаше, сякаш се е събудил от някакъв сън. Беше като в шок. И ми каза, че, че той въобще не е предполагал, че аз си мисля така за проекта и въобще не е предполагал, че имам някакви такива намерения. Нищо не каза, той си беше такъв малко странен. На следващия ден обаче, който беше понеделник, той не само, че започна да си върши работата, още сутринта започна да ми изпраща файлове с информация, а най-интересното беше, че дори започна да проявява отношение към другите хора в екипа. Например, питаше ме, Мария, ако си на работа, ако нямаш време, аз мога да отида да взема материали за макета, аз мога да принтирам чертежите и така нататък, което за мен наистина беше учудващо как само от един разговор той се промени така. И тогава аз лично за себе си установих и си казах, колко е важно да си даваме обратна връзка. Аз тогава не знаех, че това се казва обратна връзка, фидбек и така нататък. За мен това беше просто споделяне, когато работиш в екип. Просто споделяне с останалите. И това е много важно, особено когато работиш с хора, които не познаваш. Защото няма как другия човек да знае кой си ти и за какво се бориш, ако ти не му го кажеш. Хората не могат да четат мисли, за съжаление. И просто трябва да си го кажеш. И колкото по-рано, толкова по-добре. Аз също съжалявах, че изчаках цяла седмица за него, да той да се промени или да се усети. Като може просто в началото му го кажа и всеки да си каже как вижда проекта. Обратната връзка всъщност има и една друга функция. И това е функцията да помага на хората да се усъвършенства. Защото всеки човек има, има тази потребност. Да се усъвършенства постоянно. Когато, когато ние си даваме обратна връзка, ако аз например кажа на Иви какво в нейната работа ми харесва, какво тя прави добре и какво може да промени, и тя съответно ще започне да работи по-добре. И когато тя ми каже същото нещо за мен, аз започвам да работя по-добре. Така се усъвършенствам и тя се усъвършенства и нашата работа става по-добра. Нещо, което прочетох наскоро и което наистина ме впечатли, е за една голяма компания, става въпрос за Microsoft, които само за последните 3 години са увеличили приходите с 225%. Как се случва това нещо? Коя е причината, коя е причината въобще една организация или една компания да се движи напред? Кое дава стойност? Според вас. Кое кара една компания да се движи? Хората, които работят в нея. Точно така. Точно така. Това са хората. Защото и за Microsoft, това са хората с техните усилия, с тяхната енергия, с идеите, които влагат, с това, че се стремят да се усъвършенстват. Благодарение на това, че те се усъвършенстват и компанията върви напред, и организацията върви напред. В противен случай всичко просто една идея. Но какво всъщност е фидбек? Какво е това да си даваме обратна връзка? Има ли правилен и неправилен начин, както нас го сподели, че не му е помогнал това, че някой му е дал обратна връзка? Сега ще ви обясним. Антон, здравейте от мен. Надявам се всъщност това, което ми каза, да е разяснило защо е важно да даваме обратна връзка и защо всъщност сме тук днес. Аз лично имам едно разбиране, че всеки един от нас е тук днес, защото иска да е по-добър лидер, да е по-добър менеджер и въобще да комуникира по-добре с хората, от които зависи успеха на неговите лични или ISEC проекти или каквито и да било други проекти. Но какво е фидбек? Ако трябва да го поставим в едно изречение, то това би било информацията, която даваме на хората за резултата от техните действия. Но смисъла и значението на това да даваме фидбек е много по-дълбоко. Преди да започна всъщност с основните принципи и с някои други неща, искам да кажа, че фидбекът винаги трябва да се дава за конкретни неща.
за конкретни събития. Той никога не трябва да засяга личните качества или характера на човека. Винаги е свързан с дадено представяне и даден резултат. Ако някой има нужда от лист химикал, имаме резервни. Да. Така, фидбекът винаги е свързан с конкретни събития и конкретни резултати. Той, когато даваме фидбек, не трябва да използваме абстрактни понятия, като понякога, някъде, някой и тем подобно. Което води до следващото следствие, че фидбекът винаги е обвързан с факти. Когато фактите говорят, боговете мълчат. И идвите мълчат. Да. Освен тези неща, които казахме, фидбек е инструмент. Той е инструмент, който ще използва правилно човека, който борави с него, отвежда представянето на екипа или на дадена личност на по-високо ниво. Тоест човека е способен да създаде повече стойност за целта, в която работи. Няма по-хубаво това, не? Така. Хората, които са получавали фидбек тук и които наистина са разбрали, че са получавали фидбек, смятат, че той е бил ефективен и е подобрил нещо в тях. Тига на ръка. Някой може да каже защо? Защо е бил... Какво е подобрил в теб? И Наско, и Као, който... Да. Као, как кажа? Ами, за мен фидбек е много важен, понеже ме показва грешки, които иначе няма как да видя сам. Реално външният поглед върху мене е изключително така отварящ очите, поне за мене, и мога да видя къде бъркам, какво правя грешно и да го подобря за следващия път. Когато се ти давам фидбек, той помага ли ти да подобриш представянето си? Почти винаги. Независимо дали е добър или не. Много хора дигнаха ръка за моя изненада. Аз лично очаквах, че толкова хора са подобрили следващия с фидбек. И сега ще кажа защо. Защото в разбирането на повечето хора за даването на фидбек влизат едни три неща. Похвалата, критиката и оценката. Което обаче е голяма грешка. Фидбека никога не трябва да бъде да има похвала, да има критика или да бъде с оценъчен характер. И сега ще обясня защо. Ема, ще дължи така. Да. За да е по-нагледно и наистина за да вникнем в нещата, аз съм ръководител на екипа, в който е Еми. И съм му възложил една задача. Да подготви презентация, която да представи пред група от компания, от които зависи финансирането на наш проект. Нали? Една така често срещана задача в Айсен. Еми се е справил отлично. Презентацията се е харесала на компаниите, постигнали сме целите си, аз съм доволен, не му е доволен. Отивам приемо, за да му дам обратна връзка за резултата от действията. Му казвам, ело, браво, много добре се прави, продължава се така, съберем на следващата среща. И се тръгвам. Така, нали, до тук всичко е наред. Аз съм похвалил ему, казал съм му, че се е справил добре, дал съм му някаква обратна връзка. Но какво? Но какво всъщност се случва в главата на Емо в този момент? Емо си казва, за да се представя аз по този начин, по който се представи, аз съм дал от времето си, дал съм от съня си, направил съм жертви. И какво получава замяна на това, че аз не се представил супер? Потъпваме по рамото. Следващия път Емо въобще няма да... Емо въобще няма да се даде... няма да даде същите жертви, които е дал преди това. Тоест, той е демотивиран и всъщност това, което аз му казах, не е фидбек. Да разгледаме обратния случай. Емо се е справил зле. Той го знае, аз го знам. Компаниите не са доволни. Всичко се е изчупило. Но казвам, Емо, абе, не се получиха нещата. Зле се представи. И ти го знаеш. Гледай другия път да не правиш така. И да постарай се повече. Отново тук, идва факта, че аз, освен че открито критикувам Емо, аз по никакъв начин не му начертавам път, по който следващия път той да се представи по-добре.
аз убивам в него неговата инициативност, неговата проактивност. Следващия път, когато трябва да се направи нещо по проекта, той въобще няма да дигне ръка и въобще няма да изяви желание, защото ще знае, че както и да се представи, аз няма да му покажа как да бъде по-добър. Окей. Кажем, че следващия случай да разгледаме, когато това, което казваме, има оценъчен характер. Да кажем, че целта на презентацията е била да събере 1500 лева за проекта. Емо се е справил прилично и е събрал 1000 лева. Примерно. И аз му казвам, не, моето, ето сега, нали, тук имаме 1000 лева, добре си се справил. Нали, аз го поставям в една графа от една моя схема, която е, нали, добре, зле и много добре. Примерно. И му казвам, не, справи се супер. Нали, събрахме парите, благодаря, че ще си видим пак. Така, освен че аз го поставям в едни цифри, в едни резултати, аз отново не казвам на Емо как следващия път вместо да събере 1000 лева, да събере 2000 лева. Тоест аз по никакъв начин не казвам къде Емо е сгрешил, какво може да направи по-добре или къде се справил добре и така нататък. Ето за това тези три неща, които казахме, похвалата, критиката и оценъчния характер на фидбека, не са ефективни и не трябва да се използват, когато даваме обратно връзка. Някой благодаря ти, може да си стрима. Да. Как, след като разгледаме всъщност какво е фидбека, как да не даваме фидбек, да преминем на някои основни принципи, които трябва да следваме всъщност, когато вече е време да даваме фидбек. Ами да, затова ви казах да седнем по-отпред, но добре, ще дава по-добре ли някакво се. Вероятно, не знам. Надявам се. Добре. Така, започваме с принцип номер едно. И това е подготовката. Подготовката винаги е важна, за каквото и да е. Било то за презентация или за каквото и да е, подготовката винаги е важна. Но когато даваме обратна връзка, винаги подготовката трябва да е подплатена с анализ. Анализа е в основата на подготовката за даване на фидбек. Анализа на процеса и работата, през която човек е преминал, за да постигне даден резултат. Така. Принцип номер две. Никога не отлагайте фидбека някога във времето. Фидбек винаги се дава след конкретно събитие или след конкретен резултат. Сега, като свърши обучението, какво си мислиш, ще правим със селостики? Да, ние ще останем за да си дадем фидбек, за да видим къде сме сгрешили и какво може да подобрим. Също интересно нещо, което коментирахме е, че докато подготвяхме обучението, че най-добрите, всъщност публик спикъри и най-добрите презентатори в света, искат фидбек от хората, които са били на презентацията. Те са най-добрите в своята сфера, но все пак знаят, че хората могат да им кажат какво могат да подобрят, да станат още по-добри. Така, не отлагайте никога. Не си казвайте, ще ги правим утре или в други ден или по-други ден. Винаги след събитието впечатленията и емоциите са най-ясни и най-адекватни. Номер 3. Винаги предлагайте фидбек. Важно е да знаем нещо, че фидбекът не е задължителен. Никой не е задължителен да ви слуша фидбек. Аз ако не искам да чуя какво екипа ми мисли за представянето ми днес, мога да се тръгна и въобще да не се интересувам от това как аз съм се справил и какво мисля те. Но това, че не съм длъжен да слушам, не означава, че те не са длъжен да ми предложат. Затова винаги предлагайте фидбек. Може да не е директно и ви ела да ти дам фидбек, че не да станеш по-добра. Но провокирайте разговор, в който ще се, всъщност, фидбек сесията ще се зароди. Използвайте изречения като анализирах работата ти и резултатите, които извадих са много интересни. Искаш ли да коментирам? Или попитайте човека как той е видял нещата. Вашата гледна точка е важна, но неговата е още по-обективна за пътя, през който той може да мине, за да подобри представянето си. Така, да минем на номер 4 на следващия лист, само секунда. Да, разбира се.
Да речем, че имам екип от няколко човека, които са в различни градове. И от време на време успяваме да се съберем на живо, но това не е през цялото време. Тогава как е най-добре, защото знам, че е по-добре да се дава фидбек очи в очи. Да изчакаме момента, в който се съберем на живо, или трябва веднага на момента, въпреки че по интернет. Кое е по-добре? Ами, в интересна това да не облагаме фидбека. В интересна това да не се облага фидбека, защото и човека ще. И човека на когото адресираме това, което искаме да кажем, ще започне да се занимава с други неща и т.н. И в твой интерес на наблюдения спрямо работата на този човек, е добре да дадем фидбека веднага. Хубаво е да даваме фидбек очи в очи, но сега не мисля, че с технологиите, които имаме, с Skype и Facebook и т.н. по-добре е да се дадем фидбек веднага след събитието. Защото колкото повече отлагаме, толкова повече отлагаме всъщност и стъпките за подобрение, което този човек може да предприеме. Ако отложим във времето, не създаде какво ще се случи. Благодаря. Да. Номер 4. Бъдете директни. Много често, когато даваме фидбек, не казваме нещата с истинските имена. Което е грешка. Защото често се случва това, което ние искаме да кажем на човека и това, което той разбира, да има разминаване между тези две неща. Добър ход в този момент е да накарате човека, когато давате фидбек, да перефразира това, което ви е казал. За да сте сигурни, че и двамата, и вие сте казали това, което трябва, и той е разбрал това, което трябва. Оценявайте труда. Винаги показвайте, че оценявате труда на човека, който е изнесъл дадено представяне или е направил или е свършил някаква дадена работа. Било то да се е справил зле, било се е справил добре, кажете, че оценявате положените усилия и сте се заинтересували в работата. Това ще го мотивира и следващия път той ще старае да се справи по-добре, защото знае, че някой анализира всъщност работата му и иска да го подобри и да има по-добри резултати. И последното нещо, което е като основен принцип, е да слушате. Много често, когато даваме фидбек, забравяме и да слушаме. Докато човекът срещу нас говори, ние мислим какво да кажем, когато той мухне. Много често тези фидбек сесии са обвързани с емоции. Но за да е качествен, обективен, професионално даден фидбека, трябва да намалим влиянието на тези емоции върху това, което казваме и ако се върнем към едно от първите неща, които казах, е да обвързан с факти, а не толкова с емоции и да се получават грешни изводи. Така. Аз имам въпрос. Да. Всъщност, когато някой ни дава фидбек, не е добре да се коментира, нали? Така, не е добре да се правят коментари върху казване. Да, приемете фидбека като един подарък. Не коментирайте, не се опитвайте да спорите с човека, който ви дава фидбек. Той не ви дава фидбек, за да докаже, че е прав. Здравейте, Слави. За да докаже, че е прав и да докаже, че вие сте в грешна позиция. Приемете го като подарък, от който може само да извлечете ползи. Така. И на последно място искам да ви кажа, уверете се, че фидбека, който давате, не е заядлив, не е насочен към личностните качества или характер на човека. Уверете се, че е ясен и целенасочен към подобрение. Надявам се нещата, които казах, да са станали ясни. Ще получите и един хайлайт от обучението след това. И така, благодаря ви много. Благодаря. След като разбрахме какво трябва да правим и какво не трябва да правим, сега Ивиана ще ни обясни кои са известните техники за даване на фидбек и нещо много интересно, метода на Jupari Window. Иви, заповядай!
голяма част хората тук може би не знаят повече, голяма част не знаят толкова добре, чак толкова много. И сега да опитам нещо, което е специфично за мене и знаете за мене, и аз много обичам и в принцип си приложих в презентацията, когато поднасям за VIP, да ви се сещате нещо за мен. Шоколад? Пари! Шоколад? Да, това нещо правим сега. Прозрачност? Прозрачност за какво нещо? Кажи, бейби. Схим. Е, да. Това ще направя аз днес. Ще ви представя една схема, която всъщност бутака се полага много добре и има много добра функция. Но преди това, също така, искам да ви покажа една сентенция, която прочитах съвсем наскоро и която е много сложна на поглед. One doesn't discover new lands without consenting to lose sight of the shore for a very long time. Така ми се привела така по-лесничко, че не бихме могли да откриваме нови земи, без да купим поглед от брега за много дълго време. И аз сега като погледах така пръв поглед на тази сентенция и си казвам, ей, тук сега за някакви брегове става въпрос, за някакви нови земи, петувания, такива неща, викам, а ще да направим един бюджет, ей, че ти малко да учим на Луис. Ще много работихме. И обаче следващия момент свикам, ами той да нямаме добре бюджета най-вероятно. И така, отказа се и реших да погледна малко по-дълбоко върху това, което казва тази сентенция. И какво открих? Всъщност разбрах, че ние трябва да откриваме нови земи и да покоряваме все по-нови и нови върхове. Че не трябва да се притесняваме от това да бъдем успешни и също, че трябва да не се състояваме прекалено дълго време в своята комфортна област, в своята комфортна зона. Че всъщност научавайки нови неща за себе си и така получавайки много по-добър различен опит, всъщност ние ще изградиме своя мост към бъдещето. И сега искам да ви поставя в една ситуация. Случва ли се така да дойде един човек при вас и да ви каже нещо, което вие никога не сте знали за себе си? Много интересно, много странно. Помислите си, ами този човек най-вероятно така има малко грешна представа за нас или, например, неговото впечатление е било различно. Обаче, какво става, ако дойде втори, трети и четвърти човек и ви каже също това нещо? Е, става още по-странно. Аз знам подходяща поговорка, може да споделя. Сподели нас. Научих от нашия коуч Джеймс Деси, ако един човек каже си магаре, му обръща внимание. Ако двама човек ми скаче си магаре, да плюе. Ако трима човек каже да си магаре, време да си купиш седло. Точно това и аз ще ви кажа. След се съзнаваме, че това нещо наистина е така. И наистина, тези неща, които казват, са неща, които ние не сме се виразили в себе си и неща, които не знаем в себе си. И тук възниква въпроса. Е, добре, как тогава те са взели това нещо на мене, докато аз не съм го разбрала? И някъде тук отговор на този въпрос е именно в модела, който ще ви покажа, а именно Джохари Лудъл, след малко ще ви покажа него. При това ще кажа, че това е просто комуникационен модел, който цели всъщност да покаже как виждаме самите себе си и как другите виждат на нас. И да бъдем по-открити за пораженията на другите, за това какви сме ние и какви сме ние. Като традиционната дефиниция на модела представлява всъщност концепция за самосъзнаване, за личностно развитие, за групово развитие и за осъзнаване на връзката ни с всеки един отделен човек. За какво става въпрос? Сега ще го обясня по-добре. Има много неща за обясняне и може малко, но ти виждат така. Това е представлява един прозорец, все пак Window, който има 4 стъклопакета, 4 зони. Когато всяка една зона представлява различна ситуация. Като тази колонка, това са неща, които знаем за нас, неща, които не знаем за нас, са тук. А тези са първите нещата, които другите знаят за нас и нещата, които другите не знаят за нас. Така, ако някъде нещо не разберете, може да ми кажете. Започвам с първата зона, там където се пресичат нещата, които знаем за нас и нещата, които другите знаят за нас. Всъщност това е арената или свободната зона.
Зоната, в която са нашите поведение, нашите умения, опит, знания, чувства, мисли, абсолютно всичко, което ние знаем за себе си и другите знаят за нас. Това е, възможно, най-ефективната област, в която може да се намираме. Това е област, в която има доверие, в която има сътрудничество и един екип е винаги ефективен и неговите резултати са винаги възможно най-добрите. Не е възможно да възникне някакви конфликти или някакви недоразумения между хората в този екип. Окей, продължаваме с следващата област. Това е стапната област. В нея ние не знаем неща, които обаче другите знаят за нас. Какво ще рече това? Представете сега един мъж и една жена. Жената обаче има един лош недостатък, хърка. Принцип. Но тъй като през това време, докато тя хърка, спи, нали също време, но тя не може да разбере това нещо, то човекът, който обаче знае за това нещо, не е съпруг. Именно това е ситуация, в която той, другият, знае нещо за нея. Пример с такива ситуации могат да бъдат също, например, ние може да си мислим, че сме добри говорители или че слушаме много добре, но всъщност за другите това може не е така. Всъщност да не слушаме много добре или да не говорим много добре. И това са все неща, които ние не знаем какво добре за себе си, но са известни за другите. Така, следващата е скритата зона. В скритата зона ние знаем неща за нас, които обаче не са известни за другите. Какво ще рече това? Тук са най-вече нашите чувства, мисли, емоции, които са лични само наши и които държиме дълбоко в себе си. И които естествено не желаем да разкриваме на другите. Това обаче отново е неефективна област. Тъй като за да работи един екип ефективно, то той трябва, хората вътре трябва да се споделят, трябва да изразяват мнение и да бъдат открити. Непознатата зона е възможно най-лоша зона, в която може да се намираме, тъй като в нея има неща, които не знаем за себе си и неща, които другите не знаят за нас. Каква е целта на цялото това нещо? Целта е нашата арена да бъде възможно най-голяма. Тук ще направя един пример с един екип. Представете си един екип, в който има членове, които са от много време там. Тяхната зона, свободна зона и арена са възможно най-големи. Те са получавали фидбак от хората в екипа и са намалили нещата, които не знаят за себе си. И също така много често са доверявали, споделяли са и така са споделяли неща всъщност за себе си. Тяхната свободна зона е най-голяма и те са възможно най-ефективни. Представете си един член на екипа, който е нов. Той не е имал възможност да получава фидбак, не е имал възможност да бъде достатъчно открит с хората в екипа. И неговата площ на свободната зона е възможно най-малка. Като целта всъщност тук на членовете, които са по-стари, е да помогнат на този човек, той да бъде така по-отворен за хората в екипа, което ще повиши ефективността и резултатите съответно на тяхната. И сега също ще ви представя две техники, които са така най-разпространените техники за даване на фидбак. Много са лесни, много са прости, не са много сложни за запомнене. И първата още от името ми личи. Първата техника се нарича сандвич техниката. Не сандвич. Не съм специална за вас. Не съм добра в пърсуването, но горе-долу имам вид. Реших да е Марк Манос модел. Да. Окей. Сега, както виждате, сандвичът е една филия, помеш и още една филия. Какво означават тези три части? Първата част е нещо положително. Всъщност ние отразяваме оценка на работа на човека, че се справя добре и показваме му, че го харесваме диабет. Втората част е пълнежа. Пълнежа по принцип е нещо отрицателно. Нещо, което човекът е добре да подобри в себе си и нещо, което определено ще даде по-добър резултат на неговата работа. И естествено, завършваме с втората филика, която е отново нещо положително. Чрез това свое положително изказване, ние всъщност се уверяваме, че този човек наистина ще направи някакви крачки, някакви стъпки, за да подобри това нещо, което спъва работата му, спъва това да бъде още по-добър, отколкото е. Тъй, че как се подреждам? Има нещо положително, нещо отрицателно и още нещо положително. Тази техника обаче, тъй като се прилага все по-често и все по-често, започва да не става толкова ефективна, тъй като
например, получаваме някакъв комплимент. След като го получим, ние веднага след това си казваме, о, сега, щом не ми казаха нещо хубаво, задължително сега ще има нещо лошо, нещо много съм се издънил и нещо много съм щупил нещата. И следователно не е чак толкова рефлективно. Затова сега ще ви покажа още една техника за комуникация, която лично аз не се чувам за първи път. Сега така малко потъгъсно, няма да пише много красиво, но ще ме извините. СФД техника. Или какво означава тези три групички? Съпричастност, факт и действие. Сега с един пример ще ви разкрия точно в какво се състои целият този комуникационен модел, тази комуникационна техника. Да се представим сега, че аз след в офиса на секретарката на нашия директор, нашия шеф, нашето люби, искаме да говорим с него за нещо изключително важно. И това нещо, което е важно, не търпи никакво отлагане. Но секретарката, това въобще не обръща внимание, прави се там нещата, които си прави и няма никакъв изглед, че скоро ще стигнем до този наш шеф. Ако поступим директно и кажем, че всъщност не го обързаме и искаме да влезем директно да говорим с него, всъщност ние по този начин ще може скоро да стигнем до там, тъй като секретарката още повече ще се размените и въобще няма да ни бъде никакво внимание. Затова е хубаво да приложим тази техника. Както показва първата буфичка, съпричастност, първо изразяваме своята съпричастност към тази секретарка. Например, казваме, виждам, че сте много заета за нещо такова. Което всъщност показва, че не оценяваме нейната работа, че наистина разбираме това, че тя има други неща, които трябва да свърши. След това факта. Фактът е, че има много успешен ангажимент, например. Не е нужно да обясняваме какъв е ангажимента след това следва действието. Действието е, но трябва да се събира много успешно с директора, за да могат да обсъдя неща, които са свързани с този ангажимент и с това ще ни нужна твоята помощ. По този начин ние можем да бъдем директни и ясни да постигнем своята цел, възможно най-бързо и без да по някакъв начин да подобряваме някой да се държим негативно. Може ли този модел да се използва, примерно, в екипа, в даден екип? Ако, например, някой от членовете е много зает и въпреки това трябва да се свършат някакви неща. За приложение. Разбира се, смисъл, ние всички сме студенти по принцип. Освен имаме много ангажименти, свързани с университета, това в принцип е нещо, което ни спира да правим някакви неща или да отлагаме някакви неща. И с всички е така. Но, например, ако покажем съпричастност към този човек, кажем, разбирам, не сме, че имаш много ангажименти, имаш сега контролни изпити и така нататък, и му представим факт. Че с който наистина това нещо, което трябва да направи, има някакъв смисъл и ще бъде добре за него. И след това го дадем един вид действие, за да покажем начинът, по който може да постъпи, то смятам, че наистина този човек ще бъде много по-мотивиран и наистина ще изпълни да свърши работата и ще открие смисъл в цялото нещо всъщност. Да, това представлявам отдела. Горе-долу има много още техники за даване на фидбак, за получаване на фидбак, много комуникационни модели. Днес не изключвам литературата, е много голяма, много обширна. Аз ще спра до тук. И ще кажа, че даването на фидбак е наистина изключително важно. Изключително важно за нашата работа, изключително важно за нашето личностно развитие. Може да допълня нещо за сандвича? Разбира се. Когато прилагаме сандвич системата, трябва да внимаваме много с частичката НО и с всяка такава неутрализираща частичка, понеже казваме примерно нещо хубаво, НО, и казваме, нали, лошото нещо. И когато човека чуе хубавото, нали, окей, в момента в който чуе НО и цяло това нещо се срутва и вече чува само лошото. Така че, нали, по-добър начин на изразяване, което, нали, добре, нали, харесаме как направихте вашата презентация и мисля, че може да стане по-добре чрез това и това. Именно, да, въпреки че нещо, което тук специално по сандвича припълнежа.
нещо, което е отрицателно, в смисъл, което човека трябва да подобри, не трябва да бъде представено с отрицателни думи като но, няма смисъл такива, които са отрицателни. Например, да, аз си мисля, че чувствам такива думи, показват нас и причастност и разбираме към човека срещу нас, към човека, на който даваме контакт. Това не е изключително важно. Као, благодаря ти, не съм, това беше много, много добро включване. Да. Да, и как иска да завърша? Фидбак е изключително важен. Изключително важен и за нас, за нашата работа с хората, за това да бъдем още по-успешни и да се развиваме все повече и все повече, да придобиваме уменията, да научаваме нови и нови неща за нас. Тича аз призовавам към искайте фидбак, колкото се може възможно, най-много и бъдете открити за неговото получаване. Благодаря. Сега е време да направим нашата симулация, която обобщава всичко, което казвам в момента. Емо, заповядай. Аз се включа само да направя едно разяснение относно сцената, която също сега ще разгледа мини Емо. Така, представете си, че Емо е част от Ибито, а Мария е била гостуи на летен проект. Да кажем, Summer Vacation. И в момента Емо трябва да даде обратна връзка на Мими за това, което тя е свършила по нейния проект. Аз се включвам. И се скидава с Мария. Здрасти, Емо. Рано се да видя. Иска само да информирам за успешната работа, която слуша по проекта, но сме доволни от ръководното дяло и продължава същия дух, само напред, нагоре. Окей, благодаря. Право. Няколко месеца работим по този проект. Супер много се отложили изпитите, изпуснах рождения ден на баща си, всичките ми приятели ми се свързат, приятели искат да се разделим. И какво получавам накрая? Та! Продължава така, напред и нагоре. Другия път ще няма се правя по света. Така. Аз много добро. След като Емо, да кажем, че в някакви неведоми бъчета осъзнал грешката си, въпреки това влиза в интернет и прочита малко повече информация за това всъщност как става фидбек, какво е фидбек, някакви такива неща, които са важни в този процес, решава отново да поговори с Мими. Този път вече с малко по-различен подход. Добре, Мария. Здравейте. Вчера, когато ти дадох обратната връзка, не осъзнавах някои неща, но исках да ти споделя, че от ръководно тяло наистина оценявам много усилията, които положи върху проекта. Успя да привлечеш 15 на стажанта, бяхме запълнали само 10. Финансово защити целият проект, като привлече един нов партньор, който ще остане с нас дългосрочно. Много сме доволни от ръководното ни тяло. Успя да постигнеш всичко това, макар че вложил след 7-3 месеца, с екипа ти се справихте много добре и браво. Много сме доволни от вашата работа. Продължавайте същия рък. Напредите нагоре. Аз нещо не свършим с този проект. Всичко ме свърши екипа ми. Yes! Много добро. Обаче това не е достатъчно добро. Давай на фидбек. Не знам вие как го видяхте, но това също не е много фидбек. След това обаче Емо решава да се просветли малко с едно обучение на LCTIR за на което научава доста интересни и вече осъзнава същността и защо трябва да се дава фидбек. И този път вече решава да поговори, минало естествено доста време, решава да поговори отново с Мария за втория летен проект, на който тя е била успи. И да видим сега вече как Емо всъщност ще даде ефективен, качествен фидбек на Мария. Здравей, Мария. Много се радвам, че отново успя да се справи с втория летен проект, който беше част. Благодаря. Много добре. Успя да постигнеш резултатите, които бяхме запомнили дори ги надмина. Като също така забелязвам, че сравнено с предишни проекти от предишни години, всъщност проектът се е справил изключително много добре. Успя да постигнеш това в рамките на 2 месеца.
И не само това, с посредата на проекта, един от хората ти напусна. Да. Въпреки това, успяхте да се умеете да защитите отново финансовата част на проекта, запази на партньорите. Може ли да споделиш как успя да се умееш всичко това? Ами, според мен не успяхме, защото още в самото начало с екипа изградихме една обща визия и всъщност си давахме сметка за синергията между всички функционални области. Също така си делегирахме такива задачи, че всеки от екипа да може да върши работата на останалите. И когато един от участниците в екипа се отказа, ние всъщност имахме пълна готовност да пълним неговите задачи. Знаехме какво точно се случва и как трябва да го направим. И мисля, че това беше всъщност причината да се справим с времето, с финансите и с абсолютно всички задачи, които имаме в проекта. Супер, звучи много добре. Смяташ ли, че работа, която вие успяхте да направите, може да се имплементира и в други проекти? Да, може да се имплементира във всеки един проект на ISEC. Супер. Може да подготвиш един кратък наръчник как може да стане това, което последващия опит да се ползва за напред? Като документ. Примерно, да, като документ. Да. Да го правя всъщност в крайна седмица. Да. Съм ти много благодарен. Преди съм на това помогна. Благодарете. И аз благодаря. Беше на ту история, да. Още ли да. Да, в смисъл, не съм аз Осип Питвел, но е реално случка, която Ема искаше да представи. Ами, това беше всичко. Много се радвам, че сте тук. Надявам се да се научи нещо ново. Надявам се да ви е харесало обучението. Сега ние ще поискам от вас фидбек, ще ви раздадем форми, които да попълните и също кратко описание от всичко, което се случи днес. Благодаря ви още веднъж.